И здравейте, днес ще играем ето това момиченце. Сега ще идем до магазина. И мама ще избере, виж, има голям избора. Това не му е полезно, дай нещо здравословно. Я да видим салатите. Тук има и суши. Суши, може едно суши да вземем. Да, кое суши? Това. Това. Натисни, добре. Така. Има и сладоледи. Това са мачи. Добре, горещината. Един рейнбоу да вземем. Той е ли? Да. Така. И тук има. Не, това Салют. е спайси. Да. Рамен. Да, това е много популярно. Може и читос, има и такова, което пак е спайси. Искаш ли на от тях? Ако ти смяташ, че е подходящо. Да, хайде един рамен. Така. И тук има... Сладки работи не. За здрава. Ако не искаш, Нали има сладолед. Да. Има пуханки, има и дъмпалингс и разни работи. Ето Да, една салата. Коя? Бързо, че имаме малко Тази време. протеиновата. Тази. Не, долу. Тази. Така. И имаме едно нещо, избирай. Искаш ли нещо сладко? Добре, хайде, избери ти. Маркирахме ги. Платила си. И съм се подписала. В другата част защото има реклама. Мина рекламата. Така. И приятели, това е 1, това е 2, това е 3, това е 4, това е 5. Трябва да ми кажете кой звук най-много ви хареса. 1, 2, 3, 4 или 5. И до скоро, това беше от нас.